Здравейте на всички! Отново съм аз, клиничен психолог Милен Цонев. Днешната тема ще бъде много често срещана тема в нашите коментари — стреса. И нашето знание, което не бива дадено от социума, от лекари, от различни хора, че стреса е причината за дискомфорта, за диагнозите, за неприятните усещания в нашето тяло. Тук така искам да уточня, че не стреса е причината, а стреса е реакция на нашето тяло в ситуации, където нямаме решение, в драматични ситуации, където не знаем как да постъпим. Там съответно надбъбречната жлеза вдига хормоните на стреса — адреналин, норадреналин, кортизол, и бързото отделяне на тия хормони в нашето тяло често предизвиква инфаркти, инсулти и така нататък. Но това по-нататък ще се спрем по-подробно. В видеото имам предвид по-нататък. Така, стреса, казвам, настъпва, т.е. не казвам, стреса настъпва от ситуации, които от нашите възприятия за справедливост, за несправедливост, за щастие, за нещастие, за пълна чаша, за наполовина пълна или празна чаша. Но 90% от това се определя само вътре от нашето тяло. Защо? 50% се определят още на генетично ниво. Нашите родители, майка, тати и така нататък, ни дават тая генетична предопределеност, какво е нивото на основните нейромедиатори. Това са вещества, чрез които нервните клетки от нашия мозък предават сигнали, чрез които ние възприемаме света, усещанията за света. Това са серотонин, дофамин, окситоцин и ендорфини. Тоест 50% от тези вещества, нивото на тези вещества се определя генетично. Но това са базовите нива. Иначе, когато знаем как да коригираме нашата дофаминова система, останалите 40% са умението да управляваме тая дофаминова система. Тя може да се моделира чрез диета, правилен сън, позитивно отношение към света, медитация и спорт. Тоест 40%, останалите 40% ни дават чрез умението да манипулираме нашата дофаминова система. И само 10% са от събития, които се случват извън нас. Така, само че ние сме готови да опрекваме, че стрес е всичко, което се случва около нас, защото така ние не сме виновни, а това, което се случва около нас. Но да продължим нататък. В ствола на главния мозък, или така наречения рептилен мозък, съществува така наречената ретикуларна формация. Тази формация е отговорна за нашите реакции на околния свят. Тя е като едно постоянно включено ПВО — противовъздушна отбрана, която постоянно чрез ВКОК, чрез всички наши усещания, сканира околния свят и дава възможност на нашето тяло, на нашия мозък да приеме някакво решение, да предприеме някакво действие. За да ме разберете правилно, представете си котката спи до дивана на вас, до вашия дивана, където ви гледате телевизор шуми, котката спи спокойно, но ако някъде се чуе шумолене на хартия, тя веднага наостря уши. Защото шумоленето на хартия може да бъде или друга котка, или мишка, тя по-добре знае. Или по-точно да дам определението. Представете се млада майка, уморена, цял ден е била с детето, готвене, гладене, пране и така нататък, и лежи до мъжа си, който гледа бач. Мъжа вика гол, телевизора крещи, майката си спи спокойно, тя е уморена. Но ако чуе някакъв звук от детето, който идва от към детето, тя веднага наостря уши, веднага е готова да действа, защото нейното съзнание там трябва да реагира. Именно чрез тази ретикуларна формация. Когато тая ретикуларна формация, това ПВО на нашия организъм, приеме този сигнал,
Тя ги подава към така наречените миндаловидни тела, които се намират тук в основата, от двете страни на основата на мозъка, които трябва да приемат решението. Какво да правим? И тук какво се случва? Има два пътя. Ако информацията достига да се приеме някакво действие, там или бием, или бягаме, или замръзваме от ужас. Това са трите основни типа реакции. Да се сбиеш, да воюваш, да избягаш и да замръзнеш от ужас. Да замръзваш от ужас, може би всички от вас са чули, че когато те нападне мечка, най-добре е да не мърташ. Защото мечката а, не е мърша, не е умрели. Това е също начин, това е биологичен начин за спасение. Така. И до тук добре. Ако стига инфото, знаем как да постъпим. Организма действа. Но, ако информацията не стига, тук вече е интересният момент, от който от тук нататък осъзнайте това, което искам да ви кажа. Когато не стига информацията и когато не знаем как да постъпим, нашия мозък не може да приеме решение, това е вече състояние на тревожност. И на психологическо ниво това е страх, а на физиологическо ниво това е стрес. Когато не знаеме как да постъпим. Това е тревожно състояние и стрес. Там вече имаме отговор на организма чрез, казах го още в началото, отделяне на кортизол, адреналин и норадреналин. Така. И организма трябва да се подготви за това тревожно нещо, което не знаеме какво ще бъде. Трябва да има повече захар, повече глюкоза за мускулите, трябва да се вдигне кръвното налягане, за да може да изтласка кръвта и глюкозата по-бързо до мускулите. Сърцебиенето се усилва, кръвоснабдяването на мозъка също се усилва, защото там трябва да имаме особено остра реакция и особено остри възприятия. Така, кортизола, може би си чували, че това е хормона на смъртта, понеже бързото отделяне на кортизол е причината за инфаркти, за инсулти. Така, тъй като, пак казах, организма трябва да се подготви за борба. Да бие, да бяга, трябва захар за мускулите, трябва да скочим по-далеч, трябва да скочим по-високо. И всичко трябва да отиде там, всичко на фронта трябва да бъде. Тоест, кръвта трябва да се увеличи буквално количеството кръв. Обаче тя е константа в организма. Откъде я взима организма тая кръв? От органите, вътрешните органи, от храносмилателната система, от половата система, защото в момента не е нито до ядене, нито до размножаване. Трябва да оцелеем. И там, когато намалее притока на кръв към органите с вътрешните органи, какво се случва? Там намалява броя на еритроцитите, броя на лимфоцитите, т.е. там се понижава имунната система, защото точно лимфоцитите, лимфната система са тези, които принасят, които дават възможност на имунната система да работи нормално. Там, тъй като е по-нисък подаването на кръв към органите, има по-ниско отделяне на шлаките, т.е. повече замърсяване на тия органи. Така, лейкоцитите и лимфоцитите намалят, имунитета намаля и не е с проценти, с пъти намаля. Ако кортизола се е дигнал 5 пъти, имунната система също намаля 5 пъти, не проценти, 5 пъти намаля. И така, може би, дано да няма, но може би има хора, които са виждали, които са го преживявали, силно алергична реакция, примерно, отивате в бърза помощ и там протокола е в различните страни е различно. Или бият първо кортизол, или бият първо адреналин. За да
да дадат възможност на организма да действа по-бързо, за да се справят с алергичния отток Квинкен. Примерно, това го давам само като пример. И там ви дават 100% доза адреналин, 100 пъти повече. И там имунитета пада 100 пъти. Тоест, висок стрес, висок кортизол, нисък имунитет. И тъй като имунната система пада много силно, спада и възможността на нашия организъм да се справя с онкологичните заболявания. Защо? Защото в нормалния, дори в детския организъм, ежедневно се отделят ракови клетки, но нормалният имунитет се справя с тези клетки, но когато той падне рязко заради високия кортизол, там тази способност намалява в пътя. Така, и какво се случва от тук нататък? Имунната система може да бъде възстановена, но там става бавно. Не може, няма хапче, което да изпиете, макар че, доколкото чувам вече, но няма значение. Няма бърз начин за вдигане на имунната система. Може чрез закаляване, чрез правилен начин на живот, чрез пълноценен сън, чрез правилно хранене, може да бъде вдигната бавно. А на нас не трябва бързо. И тук е този, има един фокус. Спасението от тревожност не мога да ви кажа, примерно, който е присъствал на моите сесии, не мога да ви кажа, да се тревожете или там няма значение, така не работя. Спасението от тревожност е прието решение и поставена цел. Хората, които постоянно си поставят цели и се движат към тях, дори да мечтаят, макар че самото мечтане вече преживяване на ментално ниво, това, което искате, имате цел, пак е повече дофамин, пак е по-добре за тялото. Тоест, хората, които постоянно си поставят цели и се движат към тях, дълго живеят и практически не боледуват. Защо? Защото движението, дори ментално или пряко движение, пряко приемане на някакво действие, пряко движение към тая цел, която сме се поставили, те утилизират високия кортизол. Тоест, ние го използваме, за да дадем тая енергия и да свършим нещо. Иначе в състояние на тревожност, кортизола е висок, но не го консумираме, защото нямаме достатъчно информация какво да правим. Тоест, а, да го формулирам по-лесничко и по-просто. Не се тревожи, а става с поставяне на цели и движение към тия цели. Тогава консумираме този кортизол, утилизираме го и тогава имунитетът се възстановява много бързо. Има на руски такава дума, такава поговорка: вижу цел, не вижу препятствие. Виждам целта, не виждам препятствие. Опитайте се това да си го поставите като задача, като домашна задачка, където да си го представите и да усетите това какво се случва в вашето тяло. Комфортно ли ви е, не ви ли е комфортно. Поставяне на цел, каквато да е цел. Поставете си цел. И в нашия бит има такава фраза: ако не знаеш какво да правиш, направи нещо. Поставете си цел и вижте как се движите към тази цел. Усетете какво се случва във вашето тяло и какво се случва с вашата тревожност. Това е, надявам се, че бях достатъчно ясен. Ако не съм успял да го обясня достатъчно просто, ако има нещо непонятно, винаги съм готов да отговарям на вашите въпроси. Хубав ден желая на всички!